Здравейте хора, това е поредицата ми на Don't Starve, аз съм Каме, тук с мен е Алек. Да, ние съм банчките. Това е първи епизод на моята поредица на Don't Starve и също така нещо за поредичката и то е, пишете в коментарите колко дълъг искате да правя епизодите, понеже мога до половин час много, най-много. Казвате до половин час колко искате. Също така само да ви кажа, че в един период от 14 до още 9 дни, смисъл, смятайте си ги там, няма да ме има, защото отивам на лагер. И тогава от мен няма да има видеа, най-вероятно ще има само от Георги и малко от Алек, едно видео поне ще има. Вярвам в теб, Алек. И започваме нашата поредица. Аз съм отключила почти всички герои без 2. И ето, дропваме тази тук идиотщина, да можем да я такнем. О, аз нямам брадва, кой да я такна сега. Добре, избираме с неща. Цветенца също са нужни. Оп, малко ми крашна за мен, но ще търпите. Сърца на малък екран, но такъв е... Така мога просто. Съберем ресурсите. Т.е. циганка, пуйката. Сега ще се домъкне. Ще ме бере бровинките. Алекс само ще коментира. Какво си направил? Добре, хора, нямам флинт като предния път, човек. Да, предния път не са чудети, кой е предния път, няма да ви обяснявам. Алек мълчи. Намерих флинт. Много флинт, 3 флинта. Много, пръскам се от флинта, само 3 имам. Ще мога да се направя нещо. Ще мога да се направи тирка и брадва, Крафнах ли се? Да, сега и кирка да се направим. Готово. Сега ще събираме дърва за огън, ако не знаете. Ако не знаете! Да. Това сам става смешно. Добре. Дропвам тук. Едно да дойде тъс пуйка с капаната и да я убия. Аре, подуши го Циганка мазна. Циганката с циганката. Аре, вземи го Аре, дропнахте такова, аре, че го вземи Пуйка мазна. Бързо, дроп. Хора, като го дропнете, тя идва и го еде и в същия момент я биете. Аре, И ще го ядеш ли или не? Ще го навръв газа, ако не го издеш. Аз имам начини, аз искам шафаната си. И също така не ядете много банички, да не станете дебели животни. И също така да ви съобщя, че да ударите лайк на бутона, да влезе в болница, да го нараните жестоко. Да ми бъгне компа. Да, дайте палец нагоре. И не крада реплики на Павел Колев, не се бойте. Да, тото е да уверам. Аре, даш го ма! Отива да го яде. И хората с най-сине огладня. Проста циганка. Обиша. Че ми дропна, значи пенка асистенка. И даже не ми изяде, значи даже не ми изяде бървинката, аз се убих. Night is coming. Добре, ще е червено, не е нож. Следващото видео мисля, че ще е на Георги. Така, мисля, поне, не знам. Ама, да. Намерих зелени гъби, Имам зелени гъбки, хора. Добре, да чупим още едно дърво и да се чупим тук. Клипа ще стане около 15 минути, не повече, не мисля да го правя повече, няма и защо. Като за първи епизод според мен е нормално. Вече сме 4-та минута, даже 5-та.
Добре, намерих се оце. Намерих се оце. Краля! О, мага. О, не, намерих жаба! Глава на жаба! Намерих село, хора! От тези свещените села. Знам, че викам на сърка. Да, онези, дето трябва да пазят краля, сещаш се? Не, аз в момента им такова, бирам им морковици и всички. Как да им взема главата, освен нямам чук. Аз съм брам боровиките, те стига не спът, докато те стига не спът. Да, той този народ спи. Учат в къщите. Да, бе, вече съм червено. Сега набирам всичко, брат, обрах им всичките боровики. Имат глава на жаба, която ми трябва чук, за да я обера. Ама, аз нямам такъв. Ама, да. Ого, тук колко боровинки. Имам 18 боровинки, брат. Те с колко отглеждат, бе. Всъщност това не е краля прасе. Някаква кокошка се появи тук, брат. Не кокошка ми, как беше? Спуйка ли? Циганка. Абе, циганка. И добре, тази глава как да я взема? Аз нямам чугове смисъл. Да, бе, това е някакъв трол. Хора, другия ден ще направя с Science Machine. Това е една джуджурия. Огън, бързо кръвни, мале, нож. Последния момент да сложих, сложих огън и дай, господа. Да, дами, ако има, да ми звънят. Базик, да се опича нещата, мога да такова, мога няма. Те добре, се опича нещата. И всъщност, хора, пишете в коментарите дали искате точно тук да имам холм, защото след този нощ всъщност ще спра клипа до 7 минута или 8 там докъде се стигне. Пишете, нали? Пишете дали да живея тук или на друго място. Ще съм благодарен. Да, иначе ще въпратим с лайк бутона в болницата заедно. Защото знаете какво ще стане. Базик. Днеска съм на тема базик. Май, не знам, базикам съм. Този клип ще каче или на 10 или на 11 ще преценя. Тоест днеска е 10, днеска е 11 всъщност, или на 11 или на 12. Не съм неясно с датата. И най-вероятно след този клип от мен още един клип най-много да има на тази поредица и нали, отивам на лагер. О, той колко ми вдигна. Мале месце. Бон апети. Ох, ляда неща не мога да смогна, брат. 25 бровинки още не опечени. Ама гъве. Те с колко бровинки съм взел? Мисъл, лад. Хора, клипа 8 минута. Точно на 15-та съм се решил, ще го спера. Какви отбори, бе? Може, ама тъй, нали, че трайно нещо. Една програмка. Мисля се какво, ама има и кракната в някой. Всъщност, като събера 25 абоната, нали, ще... Не, на 50 ще направя. Не, но, слушайте сега. Значи, на 25 абоната ще си взема тази програма и ще я дам на хората. Ще пратя линк. Те да се вземат и ще направя един сървър и ще изтегля... Колко човека да изтегля? Ще изтегля... Не, всеки, който има Don't Starve и смята да си изтегли и ще вземе програмата, може да играе в моя сървър, който ще направя. И... Да, там може да е Алекс също. Да, със сигурност и Георги ще е там. Лад, намерих някаква огромна гора, брат. Брат. И всъщност, да, този епизод още 9 минути, ама. И сега ще видите, че не лъжа и над 10 минути ще стане клипа, гледате ли. Аз съм с Бандикам, виждате тук горе мишката ми къде е. И ето.